вярвайте ми, като съвсем нормален човек, като родител, разбира се, и като нормален човек, просто се очудвам как е възможно в този проектозакон да пожелаят да се вкара като закон всяко дете до 16 годишна възраст да носи в себе документ с данни къде живее и данни за неговите родители. Кажете ми как е възможно такова нещо. Тези деца, първото, което е, къде ще си пазят през цялото това време на училище, докато пътуват с автобус за училище, докато играят, как е възможно да го носят този документ с данни за родителите? Та, нали, тези данни могат да бъдат откраднати, могат да попаднат в всякакви хора. Това е едно от абсурдните неща, което просто ме възмущава. Друго нещо, което искам да кажа. Има родители в съвременния живот, които разбират причината за много от болестите на децата си. Защо тези деца са непрекъснато алергични, защо алерголозите казват непрекъснато да, съвременните болести. И много родители разбират, че една от причините са някои от ваксините. Те решават да бият някои от ваксините, а други, които са по-запознати, знаят, действително могат да причинят големи вреди на здравето на нашите деца. Ако решите да спрете някой от ваксината, детето ви няма да посещава детска градина, детето ви няма да посещава и училище. Кажете ми какво общо има здравето и образованието? Как може да бъде спряно образованието на едно дете? Това са нещата, които мен лично като родител действително много ме тормози. Затова съм тук. Очакват много майки и бащи да са тук, а не само пред телевизора, когато слушаме статистика за пострадали семейства, за плачещи майки и родители. И съм сигурна, че с приемане на този проектозакон, ако влезе в сила, ще има страхотни злоупотреби. И ясно е, че се опитваме да влизаме в Европейския съюз, но не сме дорасли. България не е дорасла и ще има страхотни злоупотреби в този закон. А децата са нещо, което просто трябва да бъдат много пазени. Не съм сигурна, че държавата прави и ще прави за тези деца, които наистина имат нужда, социално слаби, вместо да подпомагат семейства социално слаби, те ще се опитват да злоупотребяват и да отнемат здрави деца, които не знаем изобщо къде ще бъдат осиновени, в какви ръце, в чужбина и изобщо някакви трагични неща. Това е от мене. Много ви благодаря за вниманието. Запознайте се в интернет. Малко е дълъг проектозакона, но и вие като мене ще видите за какви абсурди става дума в него. Благодаря ви много.